Бул Агро организира впечатляваща полева презентация на земеделска техника близо до Пордим, Плевенско. Пред събралите се фермери бе показан най-новия модел – самоходна пръскачка Hardy Alpha Evo с въздушна асистенция на пръскащите криле. Пръскачката се задвижва с 6-цилиндров двигател Deutz с мощност 210 конски сили. Самоходната пръскачка е с хидростатично задвижване, 4x4 система за механично абсорбиране на вибрациите. Радиуса на завиване е едва 4,6 метра, а дължината е 8,5 метра. Предлага се с работна ширина на щангите от 18 до 36 метра и обем на резервуара за препарат 3500 и 4100 литра. Пръскачката се управлява от мултифункционален джойстик и борд-компютър, съчетаващ в себе си всички нужни функции за прецизно пръскане. Фермерите се убедиха в качествената работа на пръскачката, която дори при силен вятър не разпръсква пръскащата струя. Пред събралите се земеделци, Бул Агро показа и новите обръщателни плугове Пьотингер, агрегатирани към трактори John Deere 8430 и John Deere 6830. Зърнопроизводителите бяха силно впечатлени от сеялката Пьотингер Терасем, която показа качествена работа при висока скорост. Тя се предлага в работни ширини от 3 до 8 метра и е снабдена с двудискова система с квадратен държач и намалено собствено тегло. Сеялката има иновативен чистач от вътрешната страна на дисковете и пружина с пластина против износване и задръстване с пръст. Въпреки изключително сухата земя, фермерите останаха впечатлени и от качествената и бърза работа на новата серия дискови брани Пьотингер Терадиск. Те се отличават с малко разстояние между дисковете от 12,5 до 25 см и са оборудвани с система за постоянна защита от камъни. При тези дискови брани, в зависимост от почвата, може да се регулира ъгъла на атака на дисковете, а всяка брана от серията може да се агрегатира с пълен, режещ, дисков или тръбен валяк. По време на презентацията на Бул Агро, фермерите видяха също работата на челните товарачи Шафер Ладер, както и се запознаха с най-новите семена рапица и пшеница. Особен интерес предизвика и новия продукт Ради Фарм, който се ползва за подхранване на растенията с аминокиселини и полизахариди и осигурява хомогенно и еднакво развитие на всички корени. При рапицата Ради Фарм увеличава студоустойчивостта, а при пшеницата спомага за нейното братене преди настъпване на зимата. Още полеви презентации на Бул Агро ще има на 16 август, село Крушари, област Добрич, 20 август, село Екзарх-Антимово, област Бургас, 22 август, село Ковач, област Стара Загора, 24 август, град Хисар. Всички те с начален час 11 часа.